Добър вечер, дами и господа! Добър вечер, скъпи колеги и гости! Добър вечер на всички, които ни гледат! Благодаря ви за аплодисментите. Канал 1 на Българска национална телевизия ми предоставя един спектакъл, чрез който ще имате удоволствието да се запознаете с постиженията в областта на поп и рок музиката на Република България за 1996 година! Намираме се в концертната зала на Руския културно-информационен център. Благодарим за съдействието на нашите домакини. А камерите на Българска национална телевизия ще ни направят за причастни на всичко това, което ще се случи тук през следващите минути. Точно така. Уважаеми колеги и гости, скъпи телевизионни зрители, всички знаем знаменитата българска фраза: който пее, от зло не може да мисли. И въпреки това аз съм убеден в две неща. Първо, че българският шоу-бизнес е вечен. И второ, че ще дойде он светъл миг, в който звездите на България ще се конкурират по достоинство с европейските и световни звезди, както в звукозаписните студия, така и на концертния подиум. Вие знаете, че италианците дойдоха тук и снимаха сериала «Октопод». Нищо чудно, след 2-3 години те да дойдат отново тук и да направят фестивала «Сан Ремо». Тогава ще се питаме кой е Пипо Балдо, кой е Миодрак Иванов. Но всичко това в рамките на шегата. А сега, уважаеми дами и господа, в залата на Руския културно-информационен център, много ви моля да станем от местата си и с елегантен поклон да аплодираме Негово Величество българския шоу-бизнес! Благодаря ви! И след тези приятни емоции, мисля, че е време да навлезем в атмосферата на днешния празник. Национална музикална асоциация Мегаденс представя официална церемония по връчване на годишните музикални награди на Арт Рок Център за 1996 година. Убеден съм, че ще посрещнете с аплодисменти лицето на хит-програма «Звезди в ефира» госпожа Юлиана Дончева. Благодаря. На мен също ми е много приятно да партнирам на човека, за който няма тайни в сферата на шоу-бизнеса, поразяващата уста Миодрак Иванов.
Уважаеми дами и господа, защитавайки позицията на нашата гилдия, искам да ви кажа, че шоу-бизнесът е мечта за много хора, но той е мечта за най-малките зрители на Българска национална телевизия. Някъде пред малкия екран, може би има едно малко момченце или едно малко момиченце, което иска един ден да стане като нас. Затова от ваше име се решавам да кажа заклинанието ни. Ей, хлапе, вярвай в мечтите си и в таланта си. И ако един ден твоят талант те направи по-велик от Лили Иванова и Йорданка Христова, от Васил Найденов и Орлин Горанов, значи си станал един от нас. Амин. Нашия първи специален гост е великолепната Нона Йотова. Нона Йотова! Здравейте, много се радвам, че съм тук и желая на всички успех. Благодаря. Уважаеми дами и господа, скъпи телевизионни зрители, започва официалната церемония по награждаването за високи постижения в сферата на поп-музиката на Национална музикална асоциация Мегаденс и Арт-рок Център за 1996 година. Започват номинациите за Млада поп-изпълнителка и Млад поп-изпълнител.
на 1996 година. Сред дамите са номинирани Мария Косара, Вили Станева,